Здравейте на всички от новия стар офис. Тук даже растеници си имам от тясната ми страна, да ме прави по-свеж. Днес бих желал да коментираме темата цена срещу стойност в недвижимите имоти. Прави впечатление, че пазара на недвижими имоти в Пловдив е изцяло ценово доминиран. Какво означава това? Първо гледаме цената. Знаете, златното правило локация, локация, локация. В Пловдив е цена, цена, цена. Масата от купувачите имат някаква представа в главата си. Колко струва един даден имот? И базирано на нея е ясно какви критерии, почват да гледат. Това е надценено, това е скъпо, аз тия пари няма да ги дам, ти от ли си, той ще печели на моя гръб. Типична пловдивска картинка. Да, пазара не е озрял, точно поради тази причина все още гледаме първо цената и нататък всичко останало. Но има вече някои така светли очи, от един такъв идвам днеска, за стойностни имоти. Цената и стойността, която седи зад нея. Днес бях в една сграда, инвеститор е мой приятел. Топ. Всичко беше еталон, по конец. Общите части не са плоснати някакви мазилки. Ламперия дървена, тавана направен, вратите, всичко е барнато, ама по конец, до последния детайл беше изпипан. Тази сграда носи стойност. Тоест, ако вие си купите в тази сграда, дори да бъде с 50 евро или 100 евро на квадрат повече, самата сграда ви гарантира, че след време, като тръгнете да продавате, независимо дали пазара е силен, слаб, е така както е в момента лудница, вие ще си запазили стойността на имота. По същия начин и с обзаведените имоти. Някой вече се е постарял, спестил ви е време, за да обзаведете и да се нанесете. Представете си, купувате на шпакловка и замазка. В момента положението с майсторите е страшно. Чакате 6 до 9 месеца, за да се нанесете. Това време също струва пари. Това също е стойност, която някой е дал. И сега ще се почне. Каква стойност? Аз ще го направя по-хубаво. Какви са тия дизайнери? Това е чудесно. Ако не оценявате чуждия труд, как очаквате да оценявате вашия? Нали, вие получавате също от някъде доходи и искате някой да ви ги дава тези доходи. Оценяйте труда и на другите хора. Правете разлика между просто цена на недвижимия имот и стойността, която седи зад него. Има няколко вече знакови сгради в града, които цените наистина са толкова високи, но те гарантират, че само определени хора ще си купят от тях. Тоест няма да си купи някой, който идва от малко населено местенце, скоби село, и няма никакви порядки и си мисли, че той е цар, защото си е купил там едни общи части и си изложи отвънка мирищите обувки или примерно пералната шоля не си сложи, защото както знаете сме имали такъв случай. Човек си купува и съседите. И една такава по-висока цена дава стойност съсед. Дава стойност обитаемост на цялата сграда. Вие не се телепортирате директно в вашия апартамент. Трябва да минете през общите части. Имате комшии. Всичките тези неща струват и то струват не малко. Ако се чудите защо в Ню Йорк има задължение всеки да бъде одобрен от етажната собственост, за да живее в даден апартамент, ето ви една основателна причина. Малко по малко това и тук започва да се случва. Аз съм много щастлив, пазара озрява, ще мине време преди пазара да озрее напълно, но вече имаме няколко елемента, които наистина носят стойност. И като отидете при тях и като ви кажат примерно цена от 2200 евро на квадратен метър, защото те в момента толкова вървят, няма да кажат, тия луди ли са, то ще печели от мене, аз тия пари няма да ги дам, ти знаеш ли за 1300 какво ще си купи? Ще си купиш нещо съвсем
различно. Ще си купиш чорапи на терасите, ще си купиш обувки в коридора, гардероби, ще си купиш неработеща входна врата. Такива неща ще си купиш. Моля ви се, правете разлика, спрете с безсмислените коментари, нека всички заедно да направим пазара по-озрял и по-мъдър. Това от мен.